По предложение на Министерството на културата ще бъде изготвен териториален план на Стария Несебър, който е град на ЮНЕСКО. В общината очакват да получат протокол от Културното министерство с указание какви точно трябва да бъдат показателите в него. До приемането на плана схема в Стария град ще се преустанови издаването на визи за ново строителство, ремонти на покриви, пристройки и надстройки на съществуващите сгради, съобщиха от общинската администрация. Сега издадахме заповед да не се издават скици и визи за проектиране до влизането в сила на този план, да може и хората в Стария град вече да работят по новите план схеми. Целта на този план ще бъде опазването на културното наследство на града и интегрирането на съвременното му устройство със съвременните европейски и световни стандарти. Общинската администрация е предприела мерки за отстраняване на допуснатите нарушения на незаконно строителство на територията на Стария град. Комисия от Националния институт на паметниците на културата е посочила 131 обекта, отбелязани в протокол след направени проверки в края на 2009 година. Тези 131 обекти ще бъдат редуцирани и ще се преразгледат наново показателите и критериите, по които трябва да бъде строителството. Идеята ни е да спасим това, което може да се спаси. При среща с гражданите на Стария град през октомври 2009 заместник-министърът на културата Тодор Чобанов каза, че Стария Несебър се нуждае от план за управление на културния резерват. Това се налага, за да се спаси градът на ЮНЕСКО от стихийното строителство през последните години и за да не се застраши неговото членство в списъка с градовете с културно-историческо наследство.